Сега искам да ви представя Мишел Мантилова. Тя се занимава с музика от 14 години. Цялото й детство преминава в ходене по конкурси и фестивали. Завършила е Национално музикално училище Любомир Пипков в София, а е родом от Кюстендил. В момента учи актьорски майсторство в Нов български университет. Тя свързва живота си и себе си с сцената и музиката и една от най-големите гордости на българската еврейска общност. Моля, посрещнете Мишел Мантилова! Thank you.
вероятно е известно на всеки от вас. Джелен, Джелен! В превод пътувал съм, пътувал съм, е циганска песен, смятана за химн на етническата общност. Мелодията на песента е традиционна, а текстът е дело на югославския композитор от цигански произход Жарко Йованович. Текстът на цигански език е и е приет от делегатите на Световния цигански конгрес 1971 година. Пътувал съм, пътувал съм по дълги пътища, срещал съм щастливи цигани. Цигани, откъде идвате? С шатрите си по щастливите пътища. Ех, цигани! Ех, момчета! Вашите аплодисменти за Шермин Асан и Диана Зенов, пиано! Отбеляза националния си празник Ден на народното единство.
В началото забравих да ви кажа, че имаме и от Руския културно-информационен център поздравителен адрес, за което много благодарим. Председателят на Руски клуб Стара Загора Ирина Минева, която е някъде сред вас, от все сърце честити празника на своите сънародници и им пожелава даже далеч от родината си да бъдат пример на силната руска дружба, откритост и добронамереност към хората, с които живеят. В основата на този празник лежат същите общочовешки ценности, които изповядва и Старозагорската организация на етническите общности – толерантност, равноправие, взаимно уважение към културата, традициите и езика на другите. И сега ще продължим с руски език и известните естрадни песни, които ще изпълнят финалистите на областният кръг на тази годишния фестивал на националното движение Русофили «Пуст всегда будет солнце». Имам невероятното удоволствие да ви представя Кристиана Танасова, която ще изпълни песен на популярната група Любе. Коя ли ще е тя? Пазави меня, тиха, па имени! Говорила.